видяхте от тима на Локо София? Доволни ли сте от това, което видяхте днес? Няма как да съм доволен, не само от резултата. Нашите намерения бяха съвсем други. Имахме една инерция, която не можахме да се възползваме от нея. Но най-вече не съм доволен от представянето на футболистите. Да, действително, аз отскоро съм с тях, но това, което днес показаха, не отговаря на техните възможности. Те са много по-големи от това. Много слаб матч, много грозен матч. Какво искате да се промени в следващите матчи? Какво искате да виждате от футболистите? По-агресивна игра? Първо да са постоянни. В предишните три двубоя това се случи. Би трябвало с това постоянство да не се клатушкат много и да играват на един полюс и на друга. Щаба на Локо София имат претенции към съдията. Вие как ще коментирате съдейството? Какви по-точно? Че се накъсваше играта през второто полувреме. Аз не смятам, че двубоя беше чак толкова динамичен и ритъма на игра беше висок, та да бъде накъсван. Те имат някакви претенции и аз имам. Това е темата. Аз си търся причините в отбора. Всеки, който е бил на матча, може да ги види. Как ще коментирате втория жълт картон на Чунчуков? Мишон, като съдята го е дал в тази ситуация, може да е бил справедлив, но като говорим толкова време за съдиите и аз нямам това желание, ще споделя, че можеше да бъде възстановено равенството на терена с втори жълт картон на футболиста на Локомотив.